При наличието на кворум откривам днешното редовно заседание на Комисията по правни въпроси. Днешното редовно заседание е свикано със следния дневен ред. Първа точка – изслушване на министър на правосъдието относно предприемане на действия като председателстващ пленума на Висшия съдебен съвет, свързани с избора на изпълняващ длъжността главен прокурор. Точка 2 – обсъждане за второ гласуване на нов законопроект номер 49353036 от 26 май 2023 година на приетите на 19 май 2023 година на първо гласуване законопроект за изменение и допълнение на наказателен кодекс номер 49302012, внесен от Министерския съвет на 13 април 2023 година, законопроект за изменение и допълнение на наказателен кодекс номер 49354013, внесен от Корнелия Нинова и група народни представители на 19 април 2023 година, законопроект за изменение и допълнение на наказателен кодекс номер 49354014, внесен от Корнелия Нинова и група народни представители на 19 април 2023 година, законопроект за изменение и допълнение на наказателен кодекс 49302025, внесен от Министерския съвет на 24 април 2023 година, законопроект за изменение и допълнение на наказателен кодекс 49354012, внесен от Росица Кирова и група народни представители на 26 април 2023 година, законопроект за изменение и допълнение на наказателен кодекс 49354021, внесен от Костадин Костадинов и група народни представители на 3 май 2023 година, и законопроект за изменение и допълнение на наказателен кодекс 49354021, внесен от Христо Терзийски, Томислав Дончев, Георг Георгиев и Марин Маринов на 5 май 2023 година. Колеги, по дневния ред, госпожа Танасова, заповядайте. Благодаря ви, господин председател. Уважаеми господин министър, госпожо заместник министър и членове на кабинета, моето предложение е точка първа да отпадне от дневния ред или, ако не се приеме, да бъде отложена. С оглед на това, че точка първа изслушване на министъра на правосъдието като председателстваш ВСС е в програмата за работата на Народното събрание. Това е първият аргумент. Вторият аргумент е, че утре е заседанието на Висшия съдебен съвет, на което господин министърът ще изложи своите становища по отношение на легитимността на избора на прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет. Заради това считам, и в предвид много обемния закон за изменение и допълнение на наказателния кодекс, че следва правната комисия да започне работа по същество с всички внесени законопроекти за второ четене, а господин Славов да се яви на изслушване в пленарната зала, така както е предвидено и днеска гласувахме проекта за пленарната седмица на Народното събрание. Благодаря, госпожа Танасова. За обратно становище, господин Иванов. Уважаеми господин председател, господин министър, госпожо заместник министър, колеги, гости. Аз правя обратно становище на направеното госпожа Десислава Танасова предложение за отпадане на това изслушване от програмата на правна комисия за днес, като съображенията ми са следните. На първо място, изслушването действително е включено в програмата на Народното събрание за пленарна зала, но то е 2.11. Ние сплагваме с ден и половина, дори по-малко ден и половина пленарно време, и аз имам огромни опасения, че Народното събрание няма да стигне до точно това изслушване. От друга страна, има огромни обществени очаквания, темата свързана с проведената миналата седмица процедура по избор на временно изпълняващ длъжността главен прокурор, като бяха направени много остри и категорични реакции от страна на представителя на Висшия съдебен съвет, остри и категорични реакции и от Съюза на съдиите в България, беше изразено огромно и бурно възмущение от страна на българската общественост, като се подготвят други протести. Считам, че ние като народни представители дължим на обществеността отговори по тези въпроси и те следва да дойдат от най-високата трибуна в парламентарната република, именно от Народното събрание. С оглед на очевидно невъзможността това да се случи в пленарна зала, до толкова доколкото предложението за включване на тази точка като точка първа за днес беше отхвърлено от всички парламентарни групи с изключение на Продължаваме промяната Демократична България, остава риска тази точка изобщо да не попадне в полезрението на народните представители. Министър е тук, медиите са тук, всички български граждани очакват отговорите, които министър на правосъдието има да ни даде по тази изключително важна точка. И аз
призовавам да не ставаме съучастници в огромните скандали, които се разразяват в момента в системата на съдебната власт и в частност на прокуратурата. Тези скандали рушат доверието в съдебната система, съдебната система, имунната власт на всяко едно общество и ние сме длъжни като народни представители да допринесем за това, да ще изчистят едни или други въпроси. Затова ви призовавам тази точка да бъде, да остане в програмата на работата на правна комисия и тя по никакъв начин няма да възпрепятства разглеждането и на следващата такава, която касае наказателния кодекс. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, господин Иванов. Не ми остава нищо друго, освен да подложа така направеното процедурно предложение на гласуване. Така че, колеги, който е за отпадане на първа точка по предложение на Десислава Атанасова, моля да гласува. Десет гласа за, против, 7, 8, въздържали се, 2. С това първа точка остава, тъй като не се прие предложението за отпадане на точката. Уважаеми народни представители, имате ли други коментари по дневния ред? Заповядайте, господин Петров. Благодаря, господин председател. Моето предложение по отношение на дневния ред е свързано с изнесените резултати от проверката на референдума за пазване на български лев, националния референдум за пазване на български лев, където бе установено при проверката на ГРАО, че над 470 000 са действителните подписи, което съобразно закона за тъй наречен закон за референдум и закон за прякото участие на гражданите в държавната власт и местното управление, означава, че Народното събрание трябва да се произнесе с решение, а по това проекто решение нашата правна комисия е водеща. Срокът за произнасяне с такова решение, за разглеждането му съответно комисия произнася решение, изтича на 7 юли, съобразно с датата на внасянето на подписката и мотивите към нея и предложението в Народното събрание, което, ако не ме лъжа паметта, беше на 8 май. Именно заради това ви моля и ви предлагам да включите като точка в дневния ред разглеждането на проекто решение на Народното събрание за провеждане на национален референдум за запазване на българския лев с въпроса, който е зададен при внасянето на подписката. Знам, че има и други комисии, които са подпомагащи. Единственото ми съображение към момента е, че не искаме като парламентарна група този въпрос да бъде забавен, отлаган, евентуално замитан под килима с оглед на наближаването на 7 юли, което е крайният срок и ще ви помоля просто да го вземете под внимание. Благодаря. Благодаря ви, господин Петров. Исках само да ви уведомя, че със сигурност правилникът ще бъде спазен и закона за референдумите, както вие се изразихте. Имайте предвид само, вие правилно споменахте, че този въпрос е разпределен на три други съпътстващи комисии. Винаги в историята на Народното събрание, когато са се дискутирали въпросите за свикване на национален референдум, преди да се произнесе водещата комисия, винаги са взимали становище и съпътстващите комисии, за да може правната комисия, както е в случая, да вземе пълноценно и правно издържано становище, като вземе мнението и на всички съпътстващи комисии. Така че, колеги, аз ви предлагам да информираме за това наше решение председателя на Народното събрание, тъй като знае, че в момента нямаме председатели на комисиите, които са съпътстващи, да информираме, че правна комисия ще разгледа въпроса след като бъде разгледан от съпътстващите комисии и с оглед на срока това трябва да стане в максимално кратък срок. Така че, колеги, ако правите процедурно предложение, разбира се, аз ще го предложа на гласуване, защото така е редно. Но това са моите съображения. Правите ли процедурно? Добре, колеги, тогава като каква точка искате да бъде включен? Обратно становище ли? Заповядайте, госпожо Александрова. Благодаря ви, уважаеми господин председател. Уважаеми колеги, аз правя обратно становище, тъй като практиката на Народното събрание до сега е водещата комисия да разгледа съответния законопроект или темата, която сте разисква, и след това съпътстващите. Вие правите нещо, което според мен е нередно. Водещата комисия следва да вземе становище и да го разгледа, след което да го разгледат съпътстващите комисии, тъй като ние сме водеща комисия, в случая правна комисия. И аз ви моля да не го обявявате като решение или да го подложите на гласуване, а не да го вземате като ваше решение,
а да подложите комисията да гласува. Съответно, тя да вземе решение. Дали да го разгледа първо или да го разгледа после това. Аз го разбрах това по-скоро като процедура по начина на водене. Госпожо Александрова, госпожо Александрова, аз обявих, че ще го подложа на гласуване в процедурното предложение на господин Петров, но и заявих, че практиката на Народното събрание, когато се обсъждали въпросите за национален референдум, е първо да се разгледат от съпътстващите комисии и тогава да бъде разгледана водещата комисия. Такава е практиката. Няма значение, колеги, подлагам го на като точка трета да бъде включено въпроса за националния референдум, който повдигаха колегите от Възраждане. Моля, който е за включването на тази точка, да гласува. 4 гласа за. Против? Не виждам. Въздържали се? 17. Решението не е прието и ще процедираме по начина, който обяви господин Петров. Колеги, други процедури има ли по дневния ред? Не виждам. С това трябва да... За това смятам процедурата за изчерпване и трябва да подложим самия дневен ред на гласуване. Моля, който е за да гласува. Гласуваме дневния ред. След всичките процедури и предложения. Седем гласа за. Така, против? Въздържали се? 14 гласа въздържали се. С това дневния ред на заседанието е отхвърлен. И колеги, не може да проведем заседанието, като няма приет дневен ред. Господин Иванов, процедура, заповядайте. Колеги, аз апелирам към вас да дадем 15 минути почивка, да преосмислим това решение, все пак правна комисия да заработи. Имаме включен... Господин Хамид, абсолютно не сте прав, защото имаше кворум, заседанието беше открито. Така че има заседание, ние сме в рамките на заседание. Аз ви предлагам, колеги, да прекъснем заседанието за 10 минути, да преосмислите позицията си, защото все пак имаме важни точки, включени в програмата за работата на днешното заседание на правна комисия. Екипа на Министерството на правосъдието е тук и ние най-малко дължим уважение към министъра на правосъдието, който се отзовал на нашата покана. Благодаря за вниманието. Господин председател, не се ли произнесете по дневния ред? Колеги, имаме право и на прегласуване, както знаете. Да, и преди прегласуването има направена процедура по заседане за почивка от името на парламентарна група. Обявих, че не е прието на първото гласуване. И че не може да проведем заседание. Не, не съм обявил, че закривам заседанието. Не съм обявил такова нещо. Ако искате, искайте справка от стенограмата. Казахте точно. Така че, колеги, ще ви дам по начин на водене. Имаме процедура по искане за почивка, така че давам 15 минути почивка, след което ще прегласуваме решението. По общ законопроект за промени в наказателния кодекс. Ако допуснете, господин председател, ново предложение, моля да подложите на гласуване след прегласуването заседанието на комисията да има точка единствена в дневния ред, обсъждане и гласуване на общ законопроект на приетите на първо гласуване законопроект за изменение и допълнение на наказателния кодекс. Това е процедурното ми предложение, което считам, че ще спаси до някъде авторитета на комисията по правни въпроси. Благодаря. Благодаря, госпожа Танасова. Доколкото разбрах вашата процедура, вие правите предложение, след като мине прегласуването на дневния ред, да се отложи точка първа, изслушване на министъра, и да преминем към точка втора, след като прегласуваме дневния ред. Така ли? Ще отказахте след прегласуването. Заповядайте, госпожо Димитрова. Благодаря. Това, което аз чух, не знам дали се чуваме, госпожа Танасова
каза, ако допуснете, господин председател, една единствена точка, а именно общия доклад, който касае промени в наказателния кодекс. Това чух аз. Заповядайте, господин Иванов. Благодаря, господин председател. Аз бих предложил да процедирам последния начин, колеги. Така ли иначе имаме искане за прегласуване? Председателят е длъжен да даде това прегласуване, защото тази процедура не може да бъде прекъсната. Очевидно се намираме в вече открито заседание на правна комисия, на правно процедурно предложение за включване на точка в дневния ред. И това е наказателния кодекс. И аз виждам следната последователност. Прегласуване, не се приема дневния ред, има направено предложение за нов дневния ред от госпожа Танасова, което е само с една точка. Считам, че такава последователност следва да бъдат направени гласуванията. Заповядайте, господин Маринов. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, за мен лично хаоса, който настъпи в момента, идва от начина на водене на днешното заседание. Считам, че следваше да процедираме последния начин, да бъде предложен за гласуване предложения дневен ред, с който ние сме запознати предварително, и след приемането на същия да бъдат правени предложения за изменения в същия, за отпадане на точки, за добавяне. Хаосът тръгна от начина, по който вие водите заседанието, начин, по който може да бъде преодоляна тази ситуация, да закрием заседанието с този дневен ред, който евентуално няма да бъде приет, и да насрочите ново заседание след 10-15 минути с единствена точка разглеждане на наказателния кодекс. Благодаря ви. В времето, което имам за отговор на направената процедура, господин Маринов ще каже, че в нашия правилник е записано, че комисиите определят дневния си ред. Така че преди да се подложи на гласуване дневния ред, следва комисията да го обсъди и тогава да се подложи на гласуване. Имайте предвид, че винаги в комисии се процедира по този начин и в правна комисия, както ние двамата сме колеги, винаги сме процедирали по този начин. Кой искаше процедура? Господин Карачов, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин министър, уважаеми колеги народни представители, във вид на процедура искам да изразиме някакво извинение и съчувствие към уважаемия господин министър, защото той седи тук и ни слуша по въпроса, а ние общо взето да дебатираме въпроса дали той е желан или не е желан в тази комисия, при условие, че вече е бил поканен устно, т.е. някой явно му е казал да дойде тук преди това. Това е изключително неучтива ситуация, която, меко казано, преминава границите на етиката. Така че ако може и вие като председател да му поднесете извинения, но най-лошото е, че в обществото оставаме с впечатление, сякаш не толкова, че не искаме министър, а не искаме да чуем какво иска да ни каже министър. И мен това ме притеснява. Нашата комисия винаги е била открита за всякакви въпроси, особено когато дойде министъра на правосъдието в правната комисия. Според мен би било редно да бъде изслушан. Но аз това го показах изгласуването си. Благодаря. Благодаря, господин Карачов. Господин министър, имате думата. Благодаря, господин председател. Уважаеми колеги, нека да уточним. Аз съм министър в парламентарна република и съм длъжен да се явя всеки път, когато парламента ме покани или комисията, така че не ме жалете, това ми е работата. Благодаря. Заповядайте, господин Чулаков. Да се опитаме да ви помогнем, господин Стоев, защото наистина ситуацията е малко нелепа. Аз не знам защо не разбрахте конструктивността на предложението на госпожа Танасова. Прав е господин Маринов в това, което каза. Малко объркахме гласуванията в началото. Аз самия на вашето място съм бил обект на критики от господин Иванов, стоящия от вас, до вас от дясната ви страна. Защо един път първо съм подложил на гласуване предложенията за изменения в дневния ред, пък след това дневния ред. Случвало се. И аз съм търпял критика, сега вие търпите критика. За също, както казах, стана объркване, здраве да е. Госпожа Танасова направи абсолютно конструктивно предложение. Гласуваме, прегласуваме предишното гласуване и ако резултата бъде същия, това заседание е изчерпано и е прекратено.
Вие може да свикате извънредно заседание след 10 минути с единствена точка в дневния ред, наказателен кодекс, и ние ще го подкрепим. Опитайте така и да видим дали няма да се получи. Благодаря ви. Заповядайте, господин Иванов, после госпожо Рангелова. Господин председател, колеги, господин Чуроков, аз няма да се съглася с вас, защото, както господин Стоев цитира, правилника повелява комисията да определи дневния си ред. Комисията избира дневния съвет и при направено предложение в рамките на това заседание на комисията председателят е длъжен да подложи на гласуване, а не да насочва ново заседание. Така че това е абсолютната логика, която следва от текстовете на правилника. Няма смисъл да прекратяваме това заседание и да насочваме ново след 15 минути. Господин Иванов, не мога да се меря с вас по формализъм, така че нямам нищо против да е както вие казвате. Госпожо Рангелова, заповядайте. Благодаря ви, господин председател, колеги, уважаеми гости, господин министър. Дали е прецедентна или безпрецедентна ситуацията, тя е факт. Така или иначе, преди почивката, която се даде, всички ние отхвърлихме дневния ред, който беше поставен в програма и съобщен на членовете на комисията предварително за това, за да могат да се подготвят. В тази връзка трябва и да кажем, че ние имахме гости, които искахме да присъстват на разглеждането на Закона за изменение и допълнение на наказателния кодекс. А това са роднини и близки на пострадали от катастрофи, които хора чакаха отвън пред сградата и когато разбраха, че всъщност юридически не може да бъде проведено това заседание по никакви правила, си тръгнаха. Така че ситуацията, в която сме поставени, освен че сме на път отново да погазим за пореден път грубо правилника, дотолкова доколкото не знам по кой ред ще обявите следващо заседание в днешния ден след 15 минути, но извънредно заседание, но ако го допуснете, защото ще видим след малко каква ще е волята на членовете на комисията, то тогава правя обратно предложение на това, което направи госпожа Атанасова, а именно то да протече с точка единствена включване за дневния ред за днес, за извънредното заседание, разглеждане на вземане на решение по повод референдума, който е внесен. Благодаря. Благодаря ви, госпожо Рангелова. Господин Балачев, заповядайте. Колеги, не знам какво да кажа, но просто ме е срам, защото изпаднахме в такава ситуация всички късни юристи. Нека да погледнем правилника, който седи до председател на комисията, и там изрично е казано по какъв начин се свиква комисията, по какъв начин се свиква, какъв дневен ред се упоменава в него, и вече на базата на този дневен ред може да бъдат добавени или заличавани определени точки, или по-точно не заличавани, а отлагани. Ние в момента какво да правихме? Всъщност, имаше предложение в дневния ред, който ни беше изпратен в законно установения срок, с две точки. Едното – изслушване на министъра, второто беше разглеждане на наказателно предложенията, всички обобщения вид на предложенията за промени в НК. Не се прие дневния ред, дори най-вероятно ще има второ гласуване, не се прие дневния ред. Какво правим, като не се приема дневния ред? Няма дневен ред и заседанието се прекратява. Всякакви други действия, и ние не сме виновни. Въпреки желанието на госпожа Атанасова да продължим работа, ние не сме виновни за това. Няма ли дневен ред? Няма заседание. Може да има заседание само при едно нещо, че ви, тези, които вие като председател, респективно някой от членовете, предложи да отпадне точка първа и да остане само точка втора. И тогава да приемем или не приемем останалата точка и с това да решим въпроса. Ако не се приеме, значи се разотиваме, знаете му реда, не може с 15 минути, аз също съм съгласил с колегата, че не може след 15 минути да свиките извънредно заседание. Да, може да го свикаме утре. Няма пречки за утрешния ден, но сега не може. Все пак трябва да имаме обявен дневен ред и така нататък. Така че шанса да започнем работа е да оттеглите предложението за изслушване на господин министъра, въпреки неговата саможертва, която чухме преди малко, че е готов на всичко, само и само да отговори на въпросите, за които е повикан. Благодаря ви, господин Балачев. Има ли други процедури? Не виждам.
колеги, ние прекъснахме заседанието преди малко и имаше направено искане за прегласуване. Така създавата се обстановка, която виждам в мнозинството народни представители, че не желаят да изслушват в днешното заседание господин Славов. Единственият вариант да имаме заседание по този обявен дневен ред или с дневен ред наказателния кодекс в това заседание, при прегласуването този дневен ред да бъде приет и след това да се направи процедура по отлагане на точка първа. Аз не виждам как можем, след като беше направено предложение за точка първа да отпадне и ние не го гласувахме. И ние всъщност не успя да събере подкрепа това предложение. Бяхме 10 на 10. Това недопустимо. Защо да е недопустимо, господин? Няма дневен ред, може да разбесвате нещо, което няма. Всяка трябва да го правим за това. Така, разбирам, господин Хамид, но имайте предвид, не е лошо с правилника да прочетете, че комисията определя дневния си ред. Така. Така, колеги. Колеги, така че нямам право аз въобще да не предложа на повторно гласуване направеното предложение за дневния ред. Така че, колеги, моля, прегласуваме така предложения дневен ред, и който е за дневния ред, моля да гласува. Разделно гласуване на кое? На дневния ред. Прегласуваме. Сега, колеги, аз действително мисля, че ние в режим на прегласуване няма как да променяме решението, което сме гласували на първия, на първо гласуване. Така че, действително, аз изход от тази ситуация виждам единствено, ако приемем дневния ред, след това бъде отложена първа точка по мнозинство на комисията. Ако не и се приеме дневния ред, ще продължим по дневния ред, който ние приехме. Ако няма съответно мнозинство да се приеме дневния ред, комисията ще бъде прекратена. Така че, колеги, моля за прегласуване на дневния ред, така че който е за, моля да гласува. 8 гласа за. Против. Въздържали се. 14. Дневният ред е отхвърлен, с което това заседание е изчерпано. Уважаеми господин министър, за съжаление не може да поведеме днешното заседание да ви слушаме. Ако имате желание в неформална обстановка, след като приключи заседанието, може да ни дадете информация, която народните представители искаха, но разбира се, това е ваше право.